Здравейте, приятели, почитатели и фенове, както и да го кажа, ще го кажа с голяма благодарност, защото всички, които ме следяха, ме поддържаха, ми даваха вяра в себе си и стимул за да напиша книгата. За тия, които не ме познават, нека да се представя. Аз съм Магдалена Недева и съм автор на романа "Птичката на прозореца". Идеята ми се зароди след едно много странно, необикновено преживяване, което е описано в книгата. И многобройните сънища, които донесоха много щастливи преживявания и един много труден период, който е невъзможно да забравя. Но пък той ми донесе нещо забравено, изкатано там, в едно дълбоко кътче на сърцето ми. Една любов, която си отиде по много труден и болезнен начин, а се завърна като слънце и се запечата в съзнанието ми като един красив, най-красивия залез. В моя живот винаги съм се облягала на доброто, на истината и на любовта. В този свят, в който живеем, тия неща не се ценят. Може би за това страдах толкова много. Искам да кажа, че няма нищо необикновено в моята книга. Само парченце от сърцето ми и цялата ми душа. Всеки, който се реши да я прочете, ще се докосне до мен самата. А който не желае, това е негово право. Право на избор. Като заключение искам да кажа нещо различно. Издателско студио Иниино. Много ви благодаря, че ме намерихте в един много колеблив момент. Доверихте ми се и благодаря ви. Нека да работим заедно. Надявам се да продължим за бъдеще. Обичам ви и пожелавам само хубави неща да се случват. И нека има любов.